Сваляме фар на Opel Vivaro 2012. Тръгнахме да сменяме кружка, понеже беше изгоряла и се получи следното нещо. Така, тази гума седи така, тук е буксата. Тръгнахме да вадим буксата и видяхме, че се движи с самата кружка. Като махнахме тази гума, видяхме, че тази скоба не беше закачена. Общо взето намерихме тази пластина, която беше паднала. И опа, така, трябва да е нанизана тук. Има две зъбчета отстрани, които бяха по-стиснати. Сега ги разперихме. Ще го вкараме наново в тази пластмаса. Хайде. Така, след малко ще натиснем с една отверка да го вкараме хубаво, за да може тази скоба ето така да хваща в това зъбче и да държи кружката. Дърпа се настрани и се вади. Така, по някаква причина е излязло, може да сме дръпнали малко повече и да е било хубаво. Така, за да свалим фара, какво правим? Трябва да откачим тази маска. Дигаме си капака. Имаше два захвата на фара. Единият е тук, другия е тук, но третия захват е ето тук. Пречи тази част, която седи така. Трябва да я свалим. Имаме да махнем 3 болта тук. Имаше два отдолу. Ето, един тук и един тук. Когато го махнем, започваме от тази част. Тук сме свалили тия болтове, но нямаше нужда. Дърпаме леко под калника и започваме полека да дърпаме тази пластмаса навън. Тя е на щипки. Виждат се тук каналите и ето тези зъбчета. Така, лека по лека дърпаме. Тук имаме някакъв проблем, малко по-гадно излезе. Така, когато дръпнем назад, откриваме този болт. Така, развиваме болта, фара пада, спокойно го ремонтираме. Каквото ни трябва, слагаме кружката и изглавяме по обратния път.